Ото, аз заминавам. Отивам да видя океана. Ще вървя пеша. И ще се помъча да не забравя да се върна. Твоя завинаги Ета. На границата между приказка и приключенска история, разказани с много любов. Така звучи дебютният роман на канадската писателка Ема Хупър, Ета, Ото, Ръсъл и Джеймс. Тримата герои са два мъже, една жена. Единият мъж и жената са съпрузи и третият техен приятел, който цял живот е влюбен в жената. Всеки по свой начин прави свой избор. Защо един човек е по-важен от друг? Може би за нея, тъй като грижата е на първо място, тя вероятно е преценила, че Ото е по-нуждаещият се от нея. И затова избрала него. Не е затворила вратата за други. Всеки от тях има собствена история в тая книга, като общото е тяхното минало по-скоро. Настоящето, което разказва тая книга, за всеки е различно. Всеки в един момент започва да следва собствената си мечта, съвсем на преклонна възраст. Понякога звучи много скучно, когато главните герои са възрастни хора. В този случай обаче това е по-скоро плюс, защото те носят много мъдрост. Тя продължи пътя си на изток. В чантата, джобовете и ръцете си носеше един топъл пуловер, листове за писма, както и един с адреси, 4 чифта чорапи, 10 моркова, шоколад, пушката на Ото и патрони. Всяко движение, което правим въобще в живота си, е много силно повлияно от миналото, дори да не го осъзнаваме. В тази книга за мен е много важно това, че героите не съжаляват за нищо всъщност. Точно както смятам аз, че е правилно. Романът е пъзел от истории, които се случват в различно време и на различни места. Разказът има топло, меланхолично усещане, като спомен за младостта и благодарност към съдбата за щастливите случайности. През нощта Джеймс не изяда Ета. На сутринта си хванала лугер, а Ета закуси с солени бисквити. След това поеха отново, на изток, неотклонно на изток. Би трябвало Джеймс всеки да открие сам за себе си. Самата авторка вкарва в него по-скоро мечтата на всеки за спътник. Затова по-добре е да не уточняваме кой е, дали съществува, какво точно прави и да оставим на читателите сами да си го доразкажат. Ета, Ото, Ръсъл и Джеймс е приключение през криволичещите пътища на историята на 20 век и през шарените пейзажи на канадската шир. Водачът е Ета, смела и на 18, и на 80 години. Скъпи Ото, всички се страхуваме. Животът нямаше да е живот, ако не се страхувахме. Страхувай се, гмурни се в страха. Скочи в него, Ото, само не забравяй да се пазиш. Искрено твоя Ета. Мисля, че писмата са най-красивото нещо в тая книга. На мен любимия ми момент е този, в който в писмата, които идват от бойното поле, изчезват абсолютно всички конкретни неща. И Ета си представя как всичките изрезки са събрани някъде и ти просто можеш да бръкнеш и да си извадиш съвсем произволно нещо. Място или човек, или съвсем нещо, което би могло да бъде неизменна част от твоя живот все пак. Дишането е нещо хубаво. Освобождаваш се от старото и пускаш в себе си новото. И така вървиш напред. Напредваш. Понякога само това, че дишаш, е достатъчно, за да вървиш напред. Така че не се тревожи за мен, Ета. Ако не друго, поне дишам. Героите в тая книга не са нито са примирени, нито са с усещането за край на живота си. За тях живота продължава пълноценно, такъв какъвто би трябвало да бъде през целия живот. Независимо в кой момент от него се намираш. За мен възрастните хора би трябвало да изглеждат точно по този начин. Би трябвало да носят тежестта на миналото и спомените по най-лекия възможен начин. Защото всичко преживяваме по-скоро опит, отколкото нещо, което да теглиш като хомот.
Там, където големите камъни преминаваха в малки и започваше водата, Ета спря и извади всичко от джоба си. Фиба, монета, пластмасов войник, хартиен жерав, кръгло камъче. Изчака вълната да се стовари върху тях и да ги отнесе. После събу обувките и чорапите си и нагази.